Новата версия на програма Imago и апаратура Aurum Cadistor открива не само коронавирус, но и други вируси. В случай, че на пациента пред диагностика се откриват колонии на коронавирус, първото, което трябва да се направи, е честотна компенсация. След като видим, че спектърът се е подобрил, от списъка избираме най-подходящото лекарство, неговата доза и продължителност на приемане. След като направим най-правилния подбор на аптечен препарат, в камера S поставяме гранули. Вместо гранули, ако пациента предпочита, може да сложим вода и здравият спектър, информацията се прехвърля на воден носител и пациентът, пиейки тази лечебна вода, допълнително се лекува и стабилизира имунитета си.